Бах ти овците. Ами добре, гайс, да знаете, че аз вече така ще снимам всички видеа. Най-досадната част от цялото нещо е пикаенето и срането. Честно казано, след като изгледахте това клипче, ако все още не сте си свършили в гащите, просто не знам какво правите. Аз съм майстора на битбокса. Мен не може да ме биеш. Много ме кефи как по време на училищна ваканция става убийство и всички се връщат. Брат, все едно нищо не е станало. Какво като някой умря? Какво е едно убийство в крайна сметка? Момент само. Така. Приготвих номера на фризьорката си. Пичага. Ако гледаш този клип, просто коментирай долу в коментарите, ако искаш да ти го дам и веднага ти го пращам. Обичаш ли съпругата си? Ами да, тя е любовта на живота ми. Наистина много я ценя и обичам. Ама да ти кажа честно, бах ти простата коза е, брат. Извинете, просто е така да ви питам, кое е любимото ви животно? И вие там пушачът ще кажете, ами, може би рак. Много са ми сладки с тези техни щипчици и как вървят на криво. Сещам как нещо ми мърда в гащи и... Какво намерил малкият Иванчо, когато си играл в пясъчника? Точно така. Дядо си. Катя, много ще я? Заявявам, че съм на 99% сигурен, че тази игра е създадена не от кого да е, а от... Сатаната, както можете да видите. Нямаш право да не гласуваш за ГЕРБ, ако всички останали гласуват за ГЕРБ. Ой, гайс, някой може ли да ми гивауейне пистолет, за гръмна този пич и да се застрелям после? Така бих искал да бъда запомнен след време. С снимки на протритата ми нинджа. По-добре да бяхте извикали някакъв глух и сляп в инвалидна количка. Щеш да се справи по-добре. Това наистина беше много забавно. Сигурен съм, че ти си най-забавния в класа. Сигурен съм, че когато си отвориш устата, абсолютно всички се смеят на невероятните ти готини шегички. Както стана току-що. То секса не може ли да се брои за физическо упражнение, а? Да мърдаш ханша, това не се ли брои за някакъв вид упражнение? Не имам теб, приятелю. Поне имам теб. И всъщност като се замисля, пича със секса е дал най-оригиналния отговор до сега. Пича дори кара жените да правят неща за него, като да му лижат под метката. С силата на божествения камък, докато се върна до хижата, ще им зараснат глупости по лицето. Само гледайте това. Тази невероятна красавица прича на онези дебели лелки от детската градина, които ти смазваха лицето от боя, ако не слушаш. Какво, няма ли са такива госпожи в детската, ли? И аз съм нямал, спокойно. Това беше просто шега. Не съм били в детската. Не. Гледам, ако срещна това момче, докато играем Fortnite, ще внимавам да не играя с него. Защото ти си много токсик. Ние тебе знаем, че си токсик. То си личи по гласа ти и по всичко. Обаче, щом той е по-токсик от тебе, направо не искам да се представям. Така че ще внимавам. Ако го срещна, ще бягам много надалеч. Благодаря ти за предупреждението. Човека иска да прави занимания за баща и син. Като, например, да си мерят пишките. Какво ще е положението? Момиченцата ще се раждат с силиконови цици и луснели, а? Мисля, че имаш прекрасни уши. Как я събори? Yes! Майко, побой на джини, домашно насилие, yes! Значи мразиш тази игра от дъното на душата си, но в същото време я играеш по цял ден. Това, ако не е шизофрения, не знам какво е. Изгорете я. Жива. Изгорете я! Разбира се, не промотирам какъвто и да е вид насилие. Насилието никога не е решение на проблемите. Но изгорете я! Ами аз пък ти нося за подарък ето тези чорапи. Не са прани от 1-2 месеца, имат малко коричка и понамирисват, ама пък иначе са топ. Ами по-добре си гледай гардероба, като се лягаш да спиш, защото никога не знаеш дали няма да излезне и да те удуша с възглавницата ти. Здравей! Знам, че си говорим за първи път, но искам да ти кажа, че си много красива. Хи-хи-хи, много си сладка. Сам се познаваме от 10 секунди, ама искаш ли да се ибем? Постоянно е бе яки путки. Всички знаем за сценария с Чернобил, нали? Не искам аз да направя някаква мъничка грешица и да съм виновен за повтарянето в България. Не, пас! Moje to židlo.